Модул 1. Как да мотивираме възрастните хора да използват новите технологии? Дейност 2. Брейнсторминг по метода на трите основни точки. Целта на това упражнение е по-доброто разбиране на бариерите и трудностите пред възрастните хора, които усвояват дигитални умения. Продължителността на тази дейност е около час и 15 минути, а материалите, които са ви необходими за упражнението, са показани в презентацията. Стъпка 1. Обучителят дава на всеки от участниците 3 цветни картонени карти, размер 1/4 от размер А4 или А6. Обучителят моли участниците да напишат на картите, кои са според него трите най-важни предизвикателства за възрастни хора, придобиващи дигитални умения. По едно предизвикателство за всяка карта. Когато участниците са готови, идват и залепват картите на бялата дъска или флипчарта с хартиено тиксо. Всички участници групират предизвикателствата в 4-5 групи. Стъпка 2. Учене по метода на отделните стъпки. Обучителят изписва наименованията на групите предизвикателства върху листовете на флипчарта и залепва картите, принадлежащи към съответната група, от лявата страна на листовете така, че дясната да е свободна за писане и окачва листовете на различни места в стаята – стени, врати или флипчарт. Листовете се наричат стъпки. Обучителят моли всеки член на групата да отиде до всяка стъпка, да прочете предизвикателствата и идеите, които вече са там, ако има такива, да ги обсъди с другите обучаеми, които са на същата стъпка в момента, и да напише поне едно предложение за това, как да се преодолее тази група от предизвикателства. След като всички обучаеми са минали през всяка стъпка, обучителят или някой от обучаемите обобщава за цялата група възможните действия за преодоляване на идентифицираните предизвикателства. Съвет. Тази дейност е подходяща за прилагане преди обучителят да представи теоретичната част за бариерите и предизвикателствата и как да бъдат преодолени. По този начин обучителят може да пропусне в презентацията темите, идеите, които вече са били обсъдени.